Кметът на община Добрич Йордан Йорданов внася за разглеждане в Общинския съвет няколко икономически мерки, подготвени от Временната комисия, сформирана към местния парламент за разработване на механизъм в помощ на малкия и среден бизнес в ситуацията на извънредно положение. Първата е освобождаване изцяло от заплащане на наемна цена за целия срок на обявеното извънредно положение на всички търговци, наематели на общински обекти, чиято дейност е преустановена в резултат от нормативните ограничителни мерки. Втората предвидена мярка е намаляване на дължимите наеми за целия срок на извънредно положение в размер на 50%, след доказване на 50% спад на приходите от търговска дейност в общинските обекти. В докладната се посочва, че очакваният месечен приход от наем на общински обекти за март надхвърля 75 000 лева. При прилагане на мерките максималната загуба ще е 42 000 за месец или над 83 000 лева за целия срок на обявеното извънредно положение. С друга докладна, отново по решение на Временната комисия, кметът внася предложение за намаляване с 50% на една дължима месечна вноска за наем на общинско жилище в семействата и домакинствата, при които поне един техен член е останал без работа и е регистриран от бюрото по труда през времето на обявеното извънредно положение, с изключение на наемите, заплащани по закона за хората с увреждания и отпускането на целеви помощи. Срокът за плащане на такса за битови отпадъци за 2020 година с 5% отстъпка да се удължи до 30 юни предлага в своя докладна до Общинския съвет кметът на Добрич Йордан Йорданов. Това е само една от мерките за облекчаване на гражданите и бизнеса по време на извънредното положение. Предложените изменения и допълнения в наредбата за определяне и администриране на местните такси и цени на услуги на територията на община град Добрич включват още освобождаване от една месечна такса за ползване на детска ясла и градина, ако в периода на въведеното извънредно положение поне един от родителите е освободен от работа, регистриране в бюрото по труда и таксата не се финансира по друг ред. Не се заплаща такса за ползване на сезонни тераси към заведения за хранене и развлечения на територията на община Добрич, както и за битака предвиждат още промените. На предплатилите съответните такси, но преустановили дейност, авансовите вноски ще се считат за месеците, следващи края на извънредното положение. Докладната ще бъде разгледана на предстоящото редовно заседание на местния парламент на 28 април. Фирма Neopearl България с управител Веселин Велев дари на община Добрич 10 000 лева, които ще бъдат използвани за борбата с заразата от COVID-19. С половината от дарените средства, 5 000 лева, вече са закупени предпазни облекла и два вида защитни маски за многопрофилната болница в Добрич. Единият вид от тях са професионални и са предназначени за многократна употреба. С другата половина от средствата ще се закупят хранителни пакети за нуждаещи се граждани, съобщават от общината. По-рано днес от болницата съобщиха, че с дарените от ромската общност близо 7 000 лева ще бъдат закупени лични предпазни средства за персонал на лечебното заведение. Ръководството на болницата благодари за благородния жест на Джансер Ибрямов, Албен Девриш, Джамайдин Акив и Живко Стоянов. Община Добрич благодари на всички дарители, които осигуриха средства и материали в борбата с пандемията. Обещаната видеоразходка от екипа на Ботаническата градина в Балчик вече е факт. Парадът на лалетата в целия му блясък може да бъде съпреживян и докато стоите защитени у дома. Със сигурност и ще научите нещо ново. Парада на лалетата в Университетска ботаническа градина Балчик се провежда през последните 15 на години, като неговата цел е да бъдат представени различните сортове, видове, разцветки, форми. Като с това ние искаме да покажем растителното многообразие на различните видове. Това е нашата колекция и ние я представяме на всички посетители, така че те да могат да усетят, да видят растителното многообразие и по този начин да ги насочим и към неговото опазване. Всяка година, три пъти в годината, в големите партери на Университетска ботаническа градина се представят различни колекции. Пролетта, част от която е и парада на лалетата, представяме пролетното зацветяване. След това към края на май месец изцяло се сменя с нови видове, с нови сортове, лятно цъфтящи растителни видове. По този начин във всеки един сезон посетителят, който дойде, може да види различни видове, сортове, разцветки и по този начин
тъй като мисията на ботаническите градини включва и представяне и опазване на растителното многообразие, по този начин ние искаме да привлечем всички любители на природата и на цветята да бъдат съпричастни към нея и също да я пазят. Около 120 сорта и това включва някъде около 60 000 луковици, само лалета. Парада на лалетата представлява едно постепенно и последващо разцъфтяване на различните видове и сортове лалета, като разбира се това е придружено с други пролетно цъфтящи цветя. Тази година сме експонирали 12 нови сорта лалета, които предимно са в групата на папагалестите и ресничестите. Също така имаме и няколко нови сорта от многоцветните, т.е. на една дръжка се развиват няколко цветни чашки. Имаме един нов сорт от ботаническите лалета. Друго интересно от божоровидните лалета, те разбира се винаги са хит. За природата няма карантина, растенията не могат да чакат. Целият колектив на Университетска ботаническа градина е около 80-85 човека. Мога да кажа, че въпреки трудните условия, в момента всички са на работа. Няма освободени, няма неназначени, тъй като голяма част от нашия персонал работи само през активния сезон от пролета до късна есен. Градинарите са 35 човека. Тази година към тях ще се присъединят и всички други служители, които не биха могли да изпълняват функциите си в момента. Такива са екскурзоводите, касиерите. И трябва да кажем, че всички са много ентусиазирани. Тази година ние честваме 65 години от създаването на Университетска ботаническа градина Бълчик, която е създадена с заповед на министъра на културата и образованието на 27 юли 1955 година. И вече 65 години градината се развива, става все по-популярна. Колекциите от живи растения, местни, интродуцирани, стават все по-богати. И в крайна сметка, към днешна дата, в колекциите на Ботаническа градина има около 5000 растителни вида от 483 рода, включени в 122 растителни семейства. Гордеем се както с колекцията си от кактуси и колекцията с кактуси на открито, която всяка година се изнася навън. През летния сезон, разбира се, акцентите ще бъдат върху лятно цъфтящите растителни видове, които въпреки настоящата ситуация са подготвени и очакват своето време, отворена градината за посетители или не, пролетното зацветяване ще бъде сменено с лятно цъфтящи видове, които, надявам се, посетители вече ще могат да видят наживо. Заедно с лятното зацветяване в края на април започва голямата акция по изваждане на открито на колекцията от топлолюбиви кактуси. Добре презимуваха, зимата беше изключително топла, дори по-топла, отколкото на тях им е необходимо. Едроразмерните кактуси ежегодно се прибират в средата на октомври месец. И сега в края на април ще бъдат извадени отново на открито.
пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство агента. Пране, сушене, гладане, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата. За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Применете на оптична връзка в офиса си. С нашият интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.